Хайде да запишем нашия катерач. Ле, тук май ще има големи тавани за изкачване. Зекс плюс! Ле. Вау, това ще е доста трудничко. Право тръпки ме побиват, като гледам. А да не говорим, драги зрители, че температурата вече съвсем намаля и скалите са много студени. Няма да коментирам, че направо нямам дъх, докато го гледам мъжа ми. Никакъв летеж, престани, Боби. Вау, страхотно. Вау, страхотно, любов. Ето го, разкрача на Бончи. Видите, драги зрители, за какъв таван става въпрос. Майчице. Внимавай, любов, моля те. Внимавай. Яник, du bist stark genug, ja? Gut. Разкрач, любов. Браво, любов. Дави, разкрача сърфийския. Дръж. Внимавай, любов. Почини, любов, моля те. Адски е трудно това, ма ти си страхотен. Естествено, че ще е студено на ръце. Дръж сега, любов, дръж, разкрач. Това ти е силата. Страхотен си, браво, дръж. Браво, любов, давай. Браво. Браво, любов. Не. Ще ти направим. Той не те чу. Nicht so gut.
Браво, Любов, този таван. Как го мина, ужас. Аз не знам кой друг може. Разплака ли? А, Войне? Jetzt oder? Фотографа снима видеооператора. О, стана ми се ръката. До там ли, Любов? Добре, браво, обичам те. Страхотен си, Любов. Чакайте пак да покажем какво покори. 6 плюс. Погледнете за какъв таван става въпрос, драги зрители. Това направо хич не е лесно, ужасна работа. Но мъжа ми се пребори. Много се гордея с теб, Любов. Много се гордея. Страхотен си.